Бяги три, моля. Здравейте хора, извинявам се за шума, който се излъчва отстрани, но днес ще пробвам един дюк. Лело! Аз ако ти разваля нещата, кой ще иде? Днес ще пробваме един... Моля ти се. Да, Леля, думе. Ай! След малко ще дойде и мама, Леля, тук, папа е тук, аз съм тук, човек. Виж, на басното кафе. Кафе, бе. Любимото там долу. Няма направиш. Сега хора ще направим кафе. Бабо, на спетема ли? Спетема нормално с две захарни. Тя ще ви покажа как ще Знаеш каква е професионалистка? кафе. Ма подиграват само. Никът почти да нареждаме бики. Ето така, дигаш и дигаме това и после слагаме. Не знам кога ще успея да пробвам този дюнер. Приятел да е удобно и за спомени. Получко няма лапят пасама. Бабо, две захарчета ли? Да, и нормално в средата. Сметанки нямаме. 40-50. Нямаме сметанки. Може да няма сметана. Мела. Да не е отворила, това е интересно. Някой да е казал, че няма сметанки. Някой казал да свърши. И така, хора, най-накрая ще успея да си пробвам джунера. Да си пробвам джунера. Няма да казвам от кое Гледай място. комисар. Вижте хора, дай да покажем. Не правим реклама, няма да не казвам място, ама гледайте какво месо просто. Гледайте. Ние сме яли на обед, а не ядахме. Абонирайте се за канала ми. Чао!